Здравейте, дами и господа, днес снимаме на Майнкрафт с Ауджи. Може нещо? Здрасти! Да, здрасти. И тук стоиме купче. И почти забраш. Едно голямо купчинце, Купче! Ах, ти. И да, те сме в гости, мисля. Ще има IP-то в описанието, ако не забравя, естествено. Аз ще го напиша вместо тебе в коментарите. Ах. И да. Днеска правиме някакъв куп. Където осветленията в талана са ми някакви продукчени. Да. И да, не. Лош не е готов изцяло. Ето да, вече не може да се дупчиш. А че таваните и стените, бе? Какви тавани и стени? Ами тука, там в твоя такова. Разбарен куп е и тука. Да. Аз съм диджей, а той е менеджер. Определяме си работата. Чакай! Можете да видите екипа на всичко. Да, чао. Ето това. Главно. И Майнкрафта ми се бъгна определено. И тук можете да видите, Owner съм аз, Owner собственик, тук заместник собственик, админ 3, сервитьор, готвач, главен. Това ще не съм ги писал аз, но все едно. Търсиме персонал. Нали така е? Да. Да, тук съм. След така пауза. Паузира ли клипа? Да, пауза. Пак клип има ли в момента? Да, в момента е пуснат. Имаш така ли? В момента снимам. Добре. И да, както казах, ние се определяме работата с Ауджи. Търсиме персонал, тъй че да идвате в гостем си. Ще има линк, ако той не забрави. Значи, ако той забрави, аз слагам линка там долу в коментарите. Да. Долу ще има инфо за мене, за Ауджи. Ако не забравя. Аз ще го сложа пак в коментарите. Да, той само казва. Ще напиша какво съм казал и ти какво си казал. Да. Яла за един скриншот. О. Тук. Ама За стената. фани Яла, да? Добре, фани един меч. Фани един меч, бе. Чакай да снимам цаките. Чакай. Аз изкарах таковото, бе. Готово. Съм юб, че фани. Готово. Бате, аз правя снимка на координатите ми, бе. Нищо, да, Газа напред. Обаче това тук няма никакви осветления, обаче. Не забелязваш ли? Затова, че както ще ги сложи. Едно осветление тук. Виж ми моята стаичка тук. Хубави ли е? Тъй е клюпчето. Да. Мисля този клип да е много дълъг. Нещо. Да. Абе, не, Осте го това на мене. Така. Аха. Така, къде ще ми е вратичката? Де да знам. Ти ще влизаш от тук горе. Ама да, хората ще идват от тук. Не, хората ще идват от тук. Да, те пак ще си влизат тук. Как се влизат, бе? Аз ще сложа стъкло тук пък. Аз пак как ще влизам? Ще сложим врата просто. Да,
И никой няма да явнат. Да, освен нас. Добре. Така. Нямам такова неща. Така, тази вратичка е специална. Къде е таковата е? Ау, тъпа. Мале, колко режа човек. Не знам, измислям с някакво. Опс! Не искам да се чупа талана, така. Да. Това ще беше... Това беше за клипа от мен и от Алджи. Офиал тук за финал на клипа. Ама това беше 3 минути, бе. 5 минути стана. Добре. Сигурно, защото програмата ще спре, ари. Каква програма? И... Чао! За клипа? Кажи чао. Чао. И да, чао.